Ламин Ямал, този с най-много стил и най-готиния в съблекалната съм аз. Приятел, ти сериозно ли? Ето как трябва да изглеждаш, ако искаш да бъдеш готин и да правиш хубаво впечатление. Това, което за сега не успяваш да направиш. За мен визията на Ламин Ямал трябва да бъде следната. Черен карго панталон, семпъл, задължително или поне в повечето случаи, бял тишърт за първи слой, бяло худи, колежански бомбър в черно с кожени ръкави като този и кецове на Джордан. Една изчистена класическа визия, която има спортен дух. Може и чантичка с козметика на Луи Витон. С много тренировки, много отдаденост и визия като тази в случая, която ти показах, и малко повече скромност, Ламин Ямал ще успее да развие своя неоспорим талант. Защото за сега той е само един нереализиран талант. Ако искаш да се реализираш в твоя бранш, заповядай на моето събитие на живо в Zoom на 29 октомври в 7 часа. Запиши се напълно безплатно от линка в био. Очаквам те!